така, измърти го така, е така. Пусни го, пусни го. Пусни го надолу и мине е така по мопада. Ти е така върна кръста и затова така случи. Кое? Е, тази ще драпа, но тази в момента е надута много. Надута е. Пусни го, давай от... Ай, то тук е леко вече. Няма да пусим по инерцията това е. И просто да се ли мине по другия път.